Те се втурват в нашия сериозен и подреден живот на възрастни като шумна и весела река. Пъстри, уникални, скъпоценни, това са нашите деца. Пълни с енергия и идеи, те променят всичко около себе си. Как да ги възпитаваме без да отнемем спонтанността им? Как да ги научим на всичко, което знаем, без да заменим техните мечти с наши? Как да им помогнем да пораснат, да успеят, да победят? Ние като пораснем големи, искаме да станем модни дизайнерки. Аз искам да стана кардиолог. Аз искам да стана балерина. Аз ще стана глуха ми. Слушай ти! Аз ще стана актьорка. Аз ще стана актьорка. Ама това не е вашето интервю, това е нашето. Аз искам да стана пилот на самолет. Ветеринар. Диджей. Директор на фирма за телефони. Спасител на животни. Аз бих искал да стана лекар. Вече 20 години училище Увекинт е дом на бъдещи лекари, философи, пилоти. Тук те се учат да мислят самостоятелно, да развиват своята индивидуалност и откривателски дух, да мечтаят. Увекинт не е само училище, ние сме общност. Едно голямо семейство, в което всеки е важен, ценен и обичан. За мен Увекинт е училище на 20 години. Въпреки, че не уча тук от толкова време, пак ми харесва. За мен Увекинт е готино място сред природата и стане сградата. Какво това? За мен тук е много забавно. И има много забавни деца и много мили учители. Охраната също е хубава. И има много технологии. Имаме зала за програмиране. Имаме телевизор в класните стаи. За мен Увекинт е едно прекрасно училище с прекрасни учители, прекрасни директори и прекрасни деца. Не може да възпитаваш мечтатели, ако самия ти не си такъв. Всичко започва преди 20 години с една малка къщичка в центъра на София и с една голяма и смела мечта. Първоначално решихме във къщи, в хола, ще съберем 20 деца и ще им даваме уроци. Обаче след това ние двете винаги сме така, че лавинообразно ни се случват нещата. И така стигнахме, че май месец и намерихме една къщичка на Гого. И я взехме с едно малко дворче, близо до парка. Решихме да действаме по-мащабно, нали, един вид, направо с детска градина и да предложим и освен чужд език, да предложим така една цялостна програма, както ние тогава сме я виждали, малко по-различно, малко по-разчупано. Огромен риск. 97-ма година нямаше какво да се яде, а ние двете решихме, че изнудихме родителите си. Дадоха ни малко пари, после дойдоха много приятели да изкопаят двора, защото той беше една планина от пръст. Да, доста да боядисат с блажна боя, колко да е екологично това, нали, сега от днешна гледна точка. Да, от днешна гледна точка във всички цветове на дъгата. Старите мебели на всички хора. И така, и очаквахме обаче, че ще дойдат изведнъж една купчина деца и всичко ще стартира. Много романтично ни изглеждаше. Но стартирахме с 5 на 15 септември. И на следващата година вече бяха 25 и така днеска 370. Когато Юлия и Зари ме поканиха да видя детската градина, в първи момент го приех малко скептично, защото точно тогава правеха детски градини по апартаменти. Но когато я видях детската градина на улица Гого, от първия миг разбрах, че ще работя там, защото имаше нещо много мило, много уютно и много по-различно от всичко, което бях свикнала аз до този момент. И така започнахме да работиме трите с тях двете. Те преподаваха на децата немски език, аз работех по българската програма. От началото имах само 4 деца. Беше трудно и за всяка следваща година децата се увеличаваха и ставаха все повече и повече. И постепенно с подкрепата и по-скоро по идея на родителите на първите ни деца, които казаха, ама как така сега? Те научиха при вас толкова много, къде ще ги запишем в първи клас, ние искаме тук да си продължим, я дайте да направим едно училище. И пак се почна търсене на къща и получихме лиценз 2001 година направо за начално училище. Голям страх беше, да?
Тя е една къщичка на Симеон, която сега е старчески дом, но тогава ни се струваше гигантска. Спомням си, че като я взехме под найем, Юлето замина и аз сама седях на една тераса и викам, може с толкова голям найем, толкова голяма къща, какво ще правим? Стъпка по стъпка, ден след ден, мечтата Увекинт расте. През 2005 година училището ни се здобива с много по-голяма сграда, бивше общинско училище в Княжево, а детската градина се премества в Бояна, където е и до днес. Растейки със своите деца, училището постепенно се развива до гимназия и се присъединява към престижната международна организация International Baccalaureate. Това е мрежа от над 4000 училища от 150 държави. През 2011 е внедрена програмата за среден курс MYP, която включва промяна на цялостния подход към преподаването. Материалът се поднася така, че да е интересен, полезен и ориентиран към индивидуалността на всеки ученик. 4 години по-късно получаваме и лиценз за DP, международна диплома към същата организация. Всъщност тази година изпратихме четвъртия пълен випуск. Още не сме били на сватба на някой. Ох, не сме, но много, много ме умилява, така, примерно на 15 септември, като се появи някой бивш ученик и ти даже в първо момент само махаш и в един момент си казваш, а, ама той вече, какво прави тук? Те първите седмици си идват и не им се тръгва тук. Привет на всички от Ахен, Германия. Казвам се Христо Василев и съм студент в РВТХ Ахен, специалност предприемачество. Мога да кажа, че почти целият ми живот до сега е преминал в Увекинт. От 4 годишна възраст в емблематичната къщичка на улица Гогол до абитуриентския ми бал, аз растях заедно с училището. Обръщайки се днес назад във времето, мога да кажа, че това бяха незабравими години. Стефия, Глика, Еви, Деси, Юлия и Зари, както и по-новия екип, благодарение на тях се научих да проявявам творчество и критичност в действията си. А именно тези неща, заедно с тяхната страст към ученето и вниманието на преподавателите, отличават Увекинт от останалите. Здравейте! Казвам се Алберт Попов на 20 години и се занимавам професионално с ски. Завършил съм и гимназия Увекинт, едно страхотно училище с едни усмихнати и прекрасни хора, които могат да те научат наистина на много неща. Здравейте! За тези, които не ме познават, аз съм Сарина и тази година завърших своето образование в Увекинт и се преместих в Глазго да уча медии и комуникации. За мен Увекинт е второто ми вкъщи, хората там са моето семейство и това е мястото, в което израснах и открих себе си. Аз съм Явор Вълканов, в момента съм втори курс в НАТВИС и репетирам сега в момента в Народния театър. Завърших Увекинт преди 2 години, те ме насочиха в този път да поема към театъра и ми дадоха неща, които никой друг не би могъл да ми даде. Те бяха като второ семейство за мене. Както баща ми каза, положиха штрихите върху мен и ме съградиха като личност. Здравейте, казвам се Мина и съм завършила Увекинт преди 2 години. В момента съм втора година студентка в Италия. Гимнастичка съм и благодарение на Увекинт успях да съчетая ежедневните тренировки с образование на много високо ниво, с което съм много благодарна на всички учители. Казвам се Калина и преди 2 години завърших Увекинт. Днес уча в Софийския университет с японистика. Благодарим ти, Увекинт! Всичко, което сме постигнали, наистина би било невъзможно, ако нямахме подкрепата и на много други хора. Разбира се, на първо място на нашите семейства и хората, които мисля, че са търпели много лишения заради този проект. Всички учители в Увекинт, те са движещата сила на нашето училище. Нещо, за което наистина им благодарим от все сърце. Родителите, които са ни доверили най-скъпото, което имат своите деца. И да си пожелаем да имаме още много щастливи деца в нашето училище. Да, благодарим и на тях. Но на децата най-вече. Тяхното любопитство и желание да учат всеки ден нови неща. И така,
Нашите деца се втурват нататък в своя смел и вълнуващ живот на възрастни. А ние оставаме с удовлетворението, че сме били част от пътя им и с надеждата, че сме им дали всичко необходимо, за да успеят, за да победят.